Здравейте! В това видео ще плетем необичаен вариант на еластична плетка 1 на 1. Плетка с подобен ефект на прекрастена лицева бримка ви показах в това видео. Тази е еластична, двустранна и много лесна. Схемата е от 2 бримки и 4 реда. Започваме. Първи ред от опаковата страна. Имаме лицево, опаково, лицево, опаково. Лицевата изплитаме лицево, опаковата сваляме конеците отзад и намятаме. Лицева, свалена, наметка. Лицева, свалена, наметка. Лицева, свалена, наметка. Лицева, свалена, наметка. И така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и следват наметка, свалена бримка и изплетена бримка. Наметката сваляме конеците отзад, лицева, опакова. Сваляме, лицева, опакова. Сваляме, лицева, опакова. И продължаваме така до края на реда. Трети ред от опаковата страна. Плетем лицева, опакова. Наметката продължаваме да сваляме конеците отпред. Лицева, опакова, свалена наметка. Лицева, опакова, свалена. Лицева, опакова, свалена. И така до края на реда. Четвърти последен ред от лицевата страна. Тук образуваме кръстосаната лицева бримка. Наметката и следващата бримка изплитаме заедно лицево за задната стена, след което опакова. 2 заедно, лицево за задната стена, 1 опакова. 2 заедно, 1 опакова. 2 заедно, 1. 2 заедно, опакова. И продължаваме така до края на реда. Тази интересна и лесна за изпълнение еластична плетка е подходяща за всяка прежда и за всеки сезон. Идеална е и за леки шалове и наметки, защото е двустранна, мека и аз горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!